Добро утро, добър ден и добър вечер, драги зрители и драги радиослушатели. Сега само една междинна серия ще изкараме аз и моите авери тук. Защото даже Колю Киркиндето не ще напише някакъв сценарий, аз само трябва да ви кажа какво стана тези дни. От 2 дни ни излъчваме, защото обсъждайки бюджета, напихме се, сбихме се и аз бях прихапал езика и не мога да участвам в сериите. Така, драги зрители, драги радиослушатели, най-мръсното нещо е политиката. Това е. Ей тук, верни приятели, се сбим заради един бюджет. Нали ги избрахме тия от правителството сами, те да не направят бюджета. Те направиха един, ми не го харесахме. Народа възстана. Възстана народа. Каза си тежката дума. И какво? Избъкнала са някакви, дето били опозиция. Да ръководят възстанието. Къде ще ръководиш, Миндил? Тебе сме те изправили да идиш да се разправиш с това правителство, да се градил на опозиция там, бе. Какво си докарал някакви независими телевизии, уж независими. Ама на заплата. Що са на заплата? Мания тая независимост. Както и да е, драги зрители и драги радиослушатели. Народа възстана и има право. Нищо данъци по-големи. Ето, те не възстанаха срещу това да се плащат големите глоби по пътищата, защото има право. Има се ограничения, има оказване, ние ги спазваме, плащаме се глобите. Обаче пък за това, че се бориш за тая, с ногти и зъби за тая заплата и някой да каже, че не 30%, ами 50% от заплатите трябва да идат за данъци. Що, драги зрители, що, драги слушатели? Що да работим за тези, дето сме ги избрали там и от нашите данъци им плащаме, да ни кажат, че още повече трябва да им плащаме повече ли, не мога да ги разбере. Те така и така. Не знам. Толкова съм възмутен, че не знам какво да кажа. И Киркиндето и той не ми написа никакъв сценарий и той е възмутен. Защото е политика, мръсна. Това е да им кажем, драги зрители и драги радиослушатели. Да сядат на дресливите си газови и да направят един хубав бюджет. А ако не знаят как да го направят, да извикат тази опозиция, тя твърди, че този е лош. И ние твърдим така. Значи знаят кое е хубав. Що знаеш кое е лош, значи знаеш кое е хубав. Сядате заедно, направите един бюджет. Бюджет трябва да има. И по-добре хубав, отколкото лош. Много работи искам да кажа, ама не знам какво да кажа. Не съм учил икономика, драги зрители и драги радиослушатели. Учил съм се да пия ракия. По този случай, сега ще измисля една друга първа серия, дето поне да помогнем с нещо на правителството. Айде, чао!